Здравейте! Една от най-обичаните рецепти лятно време е кюфтета от тиквички. Вегетарианско ястие. Има много вариации да се направят, обаче напоследък забелязвам, че мнозина избягват да ги готвят, защото се пържат в олио, а пък е модерно да ядем с по-малко мазнина. И какво ще кажете да направим едни чудни вкусни кюфтета от тиквички, но без да ги пържим в олио? Мисля, че ще се приеме от всички тази идея, защото тиквичките, които ще покажа под формата на кюфтета, не отстъпват по нищо от традиционните. Не са мазни, вкусни са и всичко това ще направим с airfryer. Какво друго можем да използваме, когато искаме да пържим без олио или зехтин? Фритюрника с горещ въздух. Започвам с настръгването на две тиквички. Правило номер 1, което не трябва да забравяте, а ако забравите, винаги можете да ползвате рецептата в моя YouTube канал или във Facebook и там да проследите процесите, които са много важни. А първият процес е, че настръгвам на едро тиквичката, след което трябва да я осоля, за да се отседи водата. Това е от ключово значение, без значение дали ще пържите в airfryer или в тиган с олио. И внимавате с солта, защото в тези кюфтенца по традиция се слага и българско саламурено сирене. Не повече от чайна лъжичка. Поръсвам, разбърквам и оставям за 10 минути. След това ще притисна тиквичките, за да се отседи водата. Това е най-важното. Иначе няма да станат кюфтета. Ето сега ще сложа ето тази цедка, за да ми е по-лесно. Вземам от сместа и вижте сега какво правя. Хубаво притискате и изцеждате. Това е традицията за кюфтетата от тиквички. Тъй като по правило сме пестеливи и икономични, някой смята, че сме и от най-мъдрите, като народ. Този сок, който остава, може да не се изхвърля за всяка една зеленчукова супа, пък и не само. Той може да се използва, но да внимаваме, че вече е осолен. Така че в течността има вещества, които за съжаление в момента ще бъдат извън кюфтетата, но такава е технологията. Вземам едно яйце, счупвам го и поръсвам с галета. Галетата ще уплътни сместа. Може да се ползват и орехови ядки, но те не поемат така останалата течност в тиквичката. Като начало ще сложа една-две супени лъжици. Като започва умесването, ще преценя дали трябва да се добави още копъра, любима наша подправка, на вкус, 5-6 стръкчета. След това сиренето, което е също един традиционен продукт за нашите кюфтета. В повечето рецепти, когато ги пържим на котлона, се слага и запържен лук или пък пера пресен лук. Няма никакъв проблем. И това, което дава невероятна сочност, е киселото мляко. По-гъсто кисело мляко. Една супена лъжица като начало. Така, сега смачквам, но не правя някакво пюре. Нека се усеща сиренето. Време е да сложа тиквичките. Сега, след малко ще започна разбъркването с ръка, за да усетя колко е твърда сместа, т.е. колко е плътна. Сега може да слагате магданоз, някой обича джоджен, кашкавал, ако не харесвате сирене, ако не, пропуснете млечния продукт. Но това е една основна и популярна рецепта. Комбинацията от сирене, от копър, тиквичка. Сега ще сложа още обаче от галетата, защото трябва сместа да е доста по-твърда. Сега ще ви покажа как изглежда. Така че да се оформят кюфтенца, които тук не се панират в брашно. Няма нужда да се овалват в галета, тя е част от рецептата. В случая предвиждаме около половин чаша галета. Желателно е, за да постигнете по-добър ефект, сместа да престои за 10 минути, за да набъбне галетата и да можем да оформим по-лесно кюфтенцата, но и така
Те са готови. Ето ги. Дали ще бъдат кръгли, или плоски, или псовидни, е без значение. Мисля да ги оставя в тази форма. Надявам се да няма критика за това мое решение. Правилно или не? Този прекрасен ерфрайер е хита на пазара за тази година. Мисля, че и до година ще бъде много актуален, защото има уникални функции. Philips с 2 кошници, за да можем да готвим за всеки вкус и диета. Винаги като правя кюфтенца, трябва да има и месо, иначе има мрънкащи, които не ядат вегетарианско, не го признават за храна. В тази малката кошница ерфрайера може да пържи. Обаче в другата е функцията пара и горещ въздух. Steam Fry. Едновременно или по-отделно. Кюфтенцата искам да са само пържени. Сега ще ги наредя и ще ги намажа с малко мазнина. Ще използвам спрей за тази цел. Или с четчица. Време е сега да включа ерфрайера, като избирам кошница 1. Имаме зададени настройки, програми за различни печива, за риба, за месо и така нататък. Сега в случай обаче аз ще предпочита по-високата температура от 190 градуса. И като начало трябва да включа ерфрайера за 12 минути. Ето тук е бутона старт и започваме, без да се притесняваме, че ще се опръскаме с мазнина, както е при класическия начин на пържене на кюфтета от тиквички. Сега, като изтъкат 12 минути, е желателно да се обърнат, за да се изпържат и от двете страни. Ролята на мазнината е да даде хрупкава повърхност, коричка. И така кюфтетата ще станат сочни отвътре и хрупкави отвън. Ако сложите много галета, със сигурност ще направите още по-хрупкава коричка. Но знаем, че мнозина избягват тестените изделия, галетата е вид хляб под формата на млени трохи. Вижте, каква красота! Ето сега ще ги обърна. Отново напръсквам с малко мазнина. Отново на същата температура от 190 градуса, но за 6 минути, след като обърна кюфтенцата, трябва да продължи пърженето и те ще са готови. И какво се случва сега с голямата кошница? Там, където е най-важният момент. За да имате сочно месо, да имате сочни кифлички, банички. Steam Fry. Това е уникалният режим на този фраер. Какво искам да сготвя? Обикновено съм казвал, като има вегетарианско, винаги трябва да има и местно. Местното днес ще бъде, колеги, приятели, партньори, шишчета от свинско месо. Много ароматни и много вкусни. Винаги месото е добре да се маринова и да отлежи. Ще ви покажа една любима моя марината, като използвам шарено свинско месо от плешката. Свинският врат също е прекрасен. Бута също може, но е по-сух. Слагам месото тук. Сместа от подправки е в тази чиния и веднага казвам по колко от кое. Една чайна лъжичка пълна червен пипер. Чайна лъжичка чубрица. Тези, които я мразят, не я слагат риган или мащърка. Аз обаче, като западняк, имам предвид, живееш в тази част на страната, обичам чубрицата много. След това имаме кимьон. Не пълна чайна лъжичка, т.е. половин. Нека да съм точен. Това обаче вече е пушения червен пипер, който дава усещането, все едно сме ги пекли на жар. И става много интересен вкус. Хем са пържени, хем са задушени, хем пък имат и вкус на огън. Напушено. В средата е солта. Една чайна лъжичка е достатъчна за 600-700 грама свинско месо. И половин чайна лъжичка черен пипер смлян. Може да ви е люто, може да го намалите. Аз ги обичам по-пикантни. Всичко това слагам тук. И допълвам сочността и вкуса с една супена лъжица соев сос.
Сега, за да има добър загар, слагам и олио. Една супена лъжица. И накрая малко ябълков оцет. Като казвам малко, може би половин чайна лъжичка. Киселината много помага за да се получи крехко месо. Сега трябва масаж. Хубаво да обмеси продуктите. Ако нямате време, веднага ги нанизваме на шиша, печем, пържим или готвим по начина, по който ще покажа днес. Но ако успеете да предвидите време от предната вечер да оставите месото, ще имате невероятно крехко и много ароматно месо. Истина, едни от най-вкусните шишчета. А пък ако искате да сте оригинални, можете да изненадате всички с кюфтета от иквички, кюфтета от кайма. Пак направени в фраер. Има го видеото в моя канал, само че с един друг прекрасен ерфраер на Philips, който ползвам от няколко години. Ами, добре се справих до тук. Ще си измия ръцете и предполагаме, че вече са минали 12 часа. Ей, сега ще видите как изглежда кюфтенцето. Ще го опитам с нетърпение. Аз много обичам тиквички в всякаква форма. Правя чудна туршия, която стана хит още преди 10 години и винаги много я обичате и търсите. Ще взема все пак нож, за да срежа кюфтето и да видите сърцевината. Отвън има коричка, а вътрешността е сочна. Ето. Естествено, ако обичате по-препържената храна, увеличавате времето, минутите. Аз не обичам да препържвам. Макар и горещо, ще се опитам да опитам. Не преигравам, защото наистина се наслаждавам. Супер кюфтета от тиквички. Точно така ги обичам. Спрятен загар и хрупкава сърцевина, която е и сочна. И сиренето довършва всичко и прави експлозия. Защото в него има онзи вкус, който японците наричат умами. Т.е. петия сетивен елемент в нашето непце. Този към глутамата. Така че глутаминовата киселина в сиренето присъства в голямо количество. Останаха още няколко кюфтенца, които ще изпържа след малко. Но сега нека да се върнем на темата за шашлик, шишчета. Оставям на страна това кюфтенце. Мога да продължа да хапвам и да говоря и да правя каквото съм преценил. Подготвил съм кормит лук и зелена чушка. Може да бъде червена гъба да се използва. Това са стандартни операции, така че вземаме парче месо и слагаме на шишчето. Обърнете внимание, че купчетата са не много малки, но не и много големи, което означава около колко? Виждате, 2 пръста, може би, на един. Не съм ги мерил и не мога да меря на око, а и не искам. Сега тук ще сложа чушка. След това слагам пак месо. Следва отново чушка. Пиперка по-добруджански. И не само по-добруджански. Хайде още едно парче месо. И накрая завършваме с кромит лук. Ето така, по принцип хубаво е да не притискаме много месото. Чушката, същото важи и за лука, за да се изпържат равномерно. При всички положения чара на това ядене е, че зеленчуците остават хрупкави, сготвени са, но не са като яхния. Месото е сочно и зеленчуковия сок облива месото, докато се готви. Продължавам по същия начин с другите шишчета. Хайде сега да ги сложим в кошницата на ерфраера и да ви покажа програмата, на която ще готвя. Едно от агрегатните състояния на водата е парата. Следователно, за да имаме готвене и пържене едновременно с пара и горещ въздух, трябва да налея вода. И сега избираме
функцията Steam Fry. Следователно на 180 градуса ще заложа готвенето за 18 минути. Но на 10-та, 11-та е хубаво да се обърнат чишчетата, за да се изпържат по-добре. Така че като начало това е. Гореща пара и горещ въздух. Сега вижте на средата на печенето как изглеждат чишчетата. Както казах, трябва да ги обърна. И остава още 9 минути, за да се досготвят. Междувременно вече сложих и кюфтетата от тиквички, които останаха. След малко ще ги обърна и тях. И имаме следното меню. 9 кюфтета с 6 шиша. Шишчето е готово. Аромат, визия, апетитно. И сега, за да сме сигурни, че те наистина са сочни и са вкусни, трябва да измерим и температурата. Знаете, при свинското месо, след като имаме вътрешна температура в сърцевината, в центъра, вече при 78-80 градуса месото е приказно, крехко и сочно. И все пак трябва да покажем дали това е така, като срежа ето това парче сочно свинско. Така, сега ще го опитам с нетърпение. Наистина парата и комбинацията от горещия въздух дават много различен вкус на месото. Сега малкият проблем, а за някой може и да е голям, е почистването. Перфектно е решението за този airfryer, защото той има функция за самопочистване. Благодарение на парата. Защото когато пържим месо, кюфтета, пръскат мазнини, после трябва да се търкат. Тук тази пара помага много за почистването. Steam and Clean. За целта трябва да включим втората кошница и ето я иконата, която дава тази функция. Целият процес трае около 20 минути, като на 15-та минута кошницата се изплаква и се връща, за да се изсуши. И не забравяйте да проверите нивото на водата, за да може да се получи и перфектното почистване с температура от 100 градуса. Мисля, ще получи чудесно кулинарно меню и ще ви бъде от полза. Сигурен съм, че повечето от вас са интелигентни хора, умни и могат да оценят това, което показвам. Харесвам тази марка, харесвам този уред, серия 5000, защото е много новаторски и особено функцията с Steam Clean, самопочистването, ни решава много проблеми. И ми пести време, пък и ръцете няма да ме болят като остарея. До нови срещи и довиждане!